Здравейте, приятели! Знаете ли защо е важно да почистваме енергийно дома си? Как да го правите и колко често? Защото всяка наша мисъл, действие, чувство, състояние, емоция, която изпитваме, тя е като жива. И всъщност нашите пространства, които обитаваме, се напластяват с тях. Има всякакви видове негативни енергии и източници, които могат да ни влияят. То е като раздразнение. То е когато прекрачите дома, влезете в него, да усетите едно свиване, да се изнервите, за да започнете да се отяждате на партньорите или пък на децата си. Ако не можете да заспите вечер или децата ви са нервни през нощта, всичко това показва, че има насъбрала се негативна енергия. Чистим с тамян, чистим с билки, чистим с свещени дървета. Всяко едно от тези неща, когато се запали в дома, то създава едно свещено пространство, в което само любовта, светлината, хармонията могат да съществуват. Но как се прави това? Както казахме, трябва ви тамян, трябва ви въглен и ви трябва нещо, в което да ги запалите. Класически в нашите много църкви се продават ето такива кадилници. Но вие, ако нямате, можете да използвате и една чинийка. Ние от наша страна ще използваме ето този прекрасен голям кадилник. Използваме го по време на курсовете, защото това е една от церемониите, които изпълняваме преди да започне наше събитие. Да почистим пространството, защото как можем да поканим светлината, любовта, ангелите, ако преди това не сме свършили нашата работа в физическото измерение. Запалваме въглена. Може да използвате и ръка. Просто когато въглена се запали, вие веднага ще видите едни малко огънче, което тръгва да върви към ръката ви. Не се бойте, няма да ви изгори толкова бързо или лесно. Той самия, както виждате, самия въглен започва да пуши. Това е защото се разгаря. Сега е времето да поставим върху него тамяна. С една молитва сега се свързваме с тамяна и се молим. Молим се на Бог, молим се на Вселената, на ангелите, на Богородица, на Архангел Михаил, на Светата Троица, така както го почувствате. Хубаво е да започнете прекаждането, ето той започна вече да пуши. Хубаво е да започнете прекаждането от входната врата, като правите едни кръстове. В името на Отца и Сина и Светия Дух. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Това е най-простото. От входната врата влизате в дома и започвате отдясно наляво всяко едно помещение да прекаждате. Забележете, че е важно осветлението да е светнато навсякъде. Хубаво е да прекаждате през деня. Ако нямате тази възможност и е вечер, отново нека да няма тъмни помещения. Обърнете внимание на ъглите. Където има ъгли, просто преминете, направете една вертикала нагоре. Защото точно там мисъл-формите се залепват, негативните енергии се залепват, за да могат да се освободят. Преминете през всички стаи и завършете обратно до входната врата, като накрая просто отворете вратата символично, всичко лошо да си излезе от вашия дом. Но не проветрявайте. Оставете максимално дълго време това ухание и миризмата на тамяна да остане в помещението. А сега искам да ви покажа разликата между различните видове тамяни. Това е класическият тамян, който може да купите от всеки един храм. Този тамян е реално тези парчета агарово дърих и са ето този тамян на Swiss Arabian. Те са напоени с различен вид масла и в момента едно такова съвсем мъничко парченце гори. Виждате как то самото, тъй като е напоено с масла, изглежда по-мазно и има много дълготраен
енергиен, а и ароматен ефект в пространството. Ако този класически тамян изгаря много бързо, то този тип тамяни на голямо парче агарово дърво са много по-дълготрайни и много повече пространство може да изчистите с тях. Третия вид тамяни са ето от този тип, които се наричат баху. Те отново имат вътре тъй нареченото от дърво, но те вече са смесени и с смола и отново може да се поставят и те индивидуално да се горят върху въглените. Само имайте предвид, че това парче, което държа в ръката си, наистина е много голямо и можете да го използвате 2 или 3 пъти, ако жилището или пространството, което почиствате, е по-малко. Последния вид са самите стърготини. Реално този тамян, който всъщност е в най-луксозната опаковка, се смята за кралицата в арабския свят, защото при него са смесени няколко вида дървесина, плюс сърцевината на това дърво, което е агаровото, което е напоено самото то със смола. Много е специфичен процесът на добиване на това дърво, защото от цели плантации само 2% от всичките плантации или от всичките дървета успяват да произведат тази специфична смола, която има този невероятен енергиен и ароматен ефект. Тъй, че този тамян, към който има и добавени много, разбира се, допълнителни аромати, е най-финния, но тъй като той и като субстанция е много, много дребен, бързо изгаря. Затова за него препоръчваме да сложите като основа от обикновения тамян и след това от него, за да има по-дълготраен ефект. Колкото по-често почиствате пространството в къщи, толкова по-малко и тамян ще ви се наложи да използвате. Всъщност той започва да се наслагва като енергия и ще усетите как все по-леко и по-леко става както отношението към живота ви, така и самото пребиваване в дома ви.